това е историята за Макс, Жожо и вълшебния кокъл. Аз съм Жожо. И си имам истински домашен приятел. Макс, следвай ме. Той винаги знае къде отивам и ходи след мен. Ако се загуби, танцува смешно и ме вика по име. Жожо, къде си? Но как става това? Тайната е във вълшебния кокъл. Поставям го на ръката си, давам на Макс да го подуши и той като истински следотърсач винаги ме намира. О, Макс, ти си моето ловджийско куче. С едно движение и вече Жожо гони Макс. Макс и Жожо, само им подай кокъла от Чипотойс.